Чува се някакъв странен звук. Паси. Не. Обаче нямах контроли, бе, що така? Автоматичен follow me. И да, ако искаш от ръка да го падне. Не, няма такова. Нищо. Пробвай го съвсем на малко, преди да е дигнал във въздуха. Не, нямаше изобщо. Рестартирай. Не от това. Сега се сета по трансмитъра, какво съм бутал. Това не е добре. А камерата ще застана така и ти изключи? Не, аз ще оправя. Ето е камерата. Аз нарочно направих на копче, като изключи и тя застава на централна. Въпросът е защо ги няма... Камерите. Смущения не. Ресивър каналите са първи. Ех, майка ти! На чернова, оттяхнат. Оттяхнат. Втори. От цялото видео. Да, от цялото. Колко часа видео? Да, втора. 150 гигабайта. Значи аз имам малко видео в един предишен ден бяхме, където си много по-скъпи бяхме. Там снимахме след това 5 минута. След това 5 минута, аз стигах вечерта. Трябва да включим темата на спора, нали, за назад. След назад това темата се струва, че Това е трамвая, смисъл, подаваш много бавно. той зависи как ще го настроя, ако го насъскаш, ще слуша много, Не може колкото нас. Да, Не може, бе. това е масно направено, дай му усили му там усилка. Не, то ме изключи, нас е много масно, аз дава или му усили, защото или е много усили, това е това. Аз ми харесва идеята някаква стабилизация, плавно не мога да му Много намаля човек, много го намаля. Аз имам един друг, ама ти не знам дали ще влиза вече на него. Него го карам на стабилизация, доста повече на гимбъл и на FX, карам гледам през гимбъл, там малко не може. И много съм... Абе, може, ама много се засилва да гледа. Ти не знаеш колко се наклони. Дай малко, бе, какво става? И го карам, ама много съм ги намалил и много малко. Другия път ще пробваме на 1.2 как. Да, трябва. Все много големи антени. Не бе, ще сложа малки антени. Не са кръгла поляризация, линейни са, за да различаваме Някаква питам. разстояние. Най-новия APN планер, който не съм пробвал, двойката, вече не ми изкарва ли се. Аз си работя само с стария. Един път съм ползвал кръграл контрол, то е само Ето това ти на говорим лента. с телефона, това което това е. На телефона никога не съм ползвал, аз мразя телефона. Мазаха ни по-пълно нещата. Не е ли слуга? Аз се изключвам какво се случва. Не, сега. Ама аз ви карам с 2200 батерия, без силно за това. Тая не се хъбат, обаче иначе преди това карах се на 800. Обаче сега е студено и не загряват, иначе като е лятно време, като се горе и направо парат.
спасява от Как прехвърля? Сменя на кой това не по-добре. диверситет. Скай знам дали. Те са не предатор Що бе? Втора проба и сега ако не го разбия, ще бъде добре. Принципно да. Хванала в ръка и да се пробва с команда. Не, те изглеждат добре сега, ще го хвана, но. Виждаш да ти е сигурно, ти Само, че при тебе имаш огромно предимство, че можеш да аз нямам проблем да си го държа. знаеш. А това мърда ли се? Това мърда ли? Да, е много важно. Такъв зор не ще си Да вържиш. се мърда е бабица. Нещо изпускание, бе. Connected. Само към него. Mode altitude hold. Mode stabilize. Mode loiter. Mode stabilize. Mode acrobatic. Mode stabilize. Така. Радио. Тъй. Тъй. Добре. Може би антената може да се използва. Тя тази антена вече... Или го пробва. Много кодове тук и аз се притеснявам за... Вижте, чакайте... Не, спокойно, няма. Страх ли тебе? Давай, не може Той- страх, той си е твой. Той зад мене някъде.
Да, ама батериите явно не държат заряд. То ще отнема много време. Да, по-сложни. Много време ще ви го покажа. Много ме разлика. Да. Много помага. Много ме разлика за снимане. Вече на мен ми докара. С много оператори съм работил, малко са така... Да. Повечето хора след тебе и снимат. Не, ти ще видиш видео. Ще има двамата. И тя и Кирко са сериозни играчи. Барат в детайл. Аз такива хора обичам. Те барат в детайл и като намерят пътни ги пускам. Аре. Доволен ли? Ами не знам. Искаш да го пуснем от телефона? Не, той сега си лети хубаво. Не, да видим Ма видеото нещо, не знам, що, ама съм се шашал. 16 ти от преди малко. Ама когато сега ще видим. Ти позна ли лойтера изобщо? Не. Иначе го видях, че отговаря. Аз имах бая проблеми с лойтера преди малко. На два-три пъти ми На изгледа. Лойтера единственото, което съм направил е да му бутна сателитите на минимално заключване на 8. На по-малко от 8 да не... Да, на по-малко от 8 да не бутна. Ама той тогава може ли се пуска ли се лойтера изобщо? Не се пускам, аз ги гледам. В смисъл, то тогава ми праща, би трябвало да дава warning за това. На кой? На програмите. Да. Това на апаратурата някаква. На апаратурата мога, ама чакаме ние Arduino платки, дето с тях ще дава Mavlink дейта на това. Ще го връща на апаратурата, не? Да. Това след това и на мен и... Аз нали ти пратих схемата, тя е супер проста. Обаче... Аз съм така му правих си лойтера, но един такъв някакъв много мазен и обикаля, така докато фане. И той беше 1 на 0,5. Усилих го 1,5 на 0,75, как си запова. Екстра. Оказа се само с едно усилване, защото ти вика или усилен, или трябва да го намалиш. Ама стана от първия път. Защо кажеш си, мерим ли? Не знам, сега ще видим. Трябва да видим. Може да се заредат. Преди да я бутаме колата, субективно. Така отстрани седи добре, ама кой е изкарал на нея? Да. И лостичен телефон. Обаче тия лимити трябва да ги намаля много. Това ще големи. Това ето от завърта. Не обичам като това. Айде. Да ми завърши моето, че никой не е. Моето заповедай, не съм и цапал. Ти като видиш моята. Така, обаче тия батерии са клекнали. Wi-Fi, Wi-Fi ти е вади отвратителен през кабел. Не, ме интересува само за предприемане. Тия да не са могат да се скрият, да ти кажа, по-дребните. Това хубаво, Не, като то е ясно. и го боксим в контрол. Там трябва да свали.